Живи репортерите. Бат Георги мотоморгата. Гледай. Професионалист. Той сам ще го изкара. Бате Георги, как е? Терена как е това? Стързана Габровския. Како Ангелинка, добър ден. Кажи на публиката, харесва ли тук? Няма какво да им кажа, кажи им ти, аз къде съм. Оп. Кажи им аз къде съм. Къде си? На топа. Най-добрия. Друг четиритакт мотор няма тук, бе? Сяря. Само... Кажи им дали има друг 4 такто. Достойно се И представя друг с нас. 140 литров дали има. Няма. Няма така 140 литров дед да карате. Къде? Само да видят, За да някой гадаят. детско, обаче... Могат да гадаят само тук. Айде по-късно Снимай пак ще се види. директно, уй. Тук е много опасно, паднеш надолу, става страшно.